И здравейте хората, това е много кратък клип, с който ще обясня как да си сложите всякакво спортно качване на някакъв джип. Аз съм турботи на сплагането, дета... Аре бегай, бе! Ай, казвай! Готино турбо! Мамо! Огърна ми вратата, бе, лайно! Свайната. Добре, цъкаме Б. И сега просто наблюдавайте. Избираме от Yosemite на Super GT. Но, понеже сме с прекалено малка Acceleration, само си посмял. Хилиш се като някакъв андромен, братче. Слагаме му Top Speed Testing. Аре, ще го направя. Имаме си някакъв на питстоп. Ай сега да го видим, човек. Как ще се справиш, като си запаля колата? Или по-то ще те премахна. Вече ще знаете как. И просто ще си апгрейдвате през бето. По този начин, ако искате. Не мога да премахнеш, бе. Аз съм като болест. Аз съм като болест. Голямата болест, братче. И сега човек ще покаже... Къде си, бе? И гледай само с четци към мен, да видите как ще... Сега ще покажа, че ама кое е, лайно. Глупак. Ще покаже набързо проблем при Lamborghini-то. Защо трябва с него? Ела да виж какво ми стана на гумите отзаде. Ела бързо на създадения мап. Ела ти бързо. Ча малко е, човек. Не бе, ела ти бързо да видите какво ми стана отзаде с качване. Ела ти бързо, всички ела. Ела че? Мада така пода хеликоптер. Какво? Цъкни две. Ей, мой, къде си? Ома гъл, човек, аз го знам този номер. Чай, сега ще го направя с... Ето. Ти бе гумите. Я сега къде аз съм, не трак. Аре, чакай малко, аре да. Не бе, човек, моето е... Той са джитаче. Знам го той. Аре, бай. Ай, сега ще ви мина, братче. Аз дигам 300 на пета. Аз на трета вдигам 300. Аре, аз на четвърта вдигнах 300, братче. 330. Обръщам много рязко. Човек и пускам нитро за връщане. Лелей, човек, с Богом вече съм на пета. Почти. Ето на пета. Пристигам с парашут. Ако се чуете как скочих, използвах... Я кажи как да страхувам покачването. И така, чао ви хора, абонирайте се с всички, така че лека!